Хора, това е първи епизод на Clash Royale. И сега сигурно един мой приятел, знаете го Марто, ще ме предизвика да се бием. И да. Ето го и него. Сега с него ще се бием. И само искам да ви кажа, че утре в сигурно от 1 или 6 ще кача клип на Angry Birds. Да. И както виждате, той е на 6-та арена, а пък аз съм на 4-та. Само искам да ви покажа как той ще ме размаже. Да, този клип мисля да стана на 5-та и ще стане доста дългичък, но... Как става? Поне да стане 10-20 минути. И да. Също така искам да ви благодаря, че вече станаха 10 абоната. И също така искам да ви предложа за още един ютубър, който е доста по-зле от мен, но има 20 абоната и се казва Валентин Борисов. И ако искате, напишете в YouTube да видите. И се абонирайте също така и за него. Но сега нека да се дръча на играта. И да, той със сигурност ще ме бие. И да. Също така мога да качвам на Майнкрафт. Напишете долу в коментарите на какви игри искате да снимам. Освен тези, които ви казах. Също така ще стане малко тъпо да снимам на едни и същи игри. Да. Тос. И да, той със сигурност ще ме вземе. Както винаги. Той и на Clash of Clans беше по-добър. На игрите той е по-добър. Но сега той ще ме бие. Даже няма смисъл да играе, защото след 10 секунди той вече ме е бил, да. Да, бима. Сега ще играем срещу някой друг. Нет ме клан закупи. Опа, сори. Имам 1205, още 200 купим и трябва да се кача на 5-та арена. Тя 5-та всъщност коя беше? Да. И сега мисля да се качвам на нея. Това е на 5 левел само. Четотен живот. Демидж. Нека да си остана с това тесте. И да, почвам. Да се бием. Нека малко само да навалим звука, защото може да се чува повече от мене. Да. Не. Тази армия но е на 6 левел. Да. И както виждате, веднага му взех първата кула. Дано да успя да му взема втората. Извинете,
извинете за тази пауза, не трябваше да я направя. Той ще ме вземе. Не, да, аз ще го взема, не? Нека да му наспамим, да може да го взема по-добре. Да, още малко, още малко, още малко. Сериозно, 51 на 91 живот стана, не можа да го взема. Но и сега вече го взех, де. Да. Това е добре, плюс 26 купи. Да спусна единия чест да се отваря. Так, извиняйте. Да, но не искам да дадете. Искам да отворя края честа, но не можах. Защото почнах. Уич и тека. Добра комбинация. Както мляко с какао е добра комбинация. Не, тая бомба има доста демидж. Спами. И да, на този дракон плюи огнени топки, звучи си едно повръща. Има храчки. Тровна ма жестоко. Жестоко ма тровна. Добре. Не го правих трова. Трябва да го бия. Той е троле гаден. Мазен, блазен. Дано да го бия. Да напреде. Градерите също са силни. Да, и както виждате, му взех кулата, както миналия път. Не знам защо винаги взимам първо дясната кула. Да, хора, сега да му взема кулата и това ще бъде краят на този клип. Коко бинс. Ако още ще мога да му я взема, или ще трябва да го задържат за... Стана мазал. Аз ще го взема. И да, хора, взех го и сега. Нека да отворим крол честа и това ще бъде края на този клип. 200, 3, 16, 19, 4. Балона, хора! Имам балона. Колко време го искам и най-накрая го получих. Балона. Хора, мерси, че гледахте този клип. До другия път и чао. Нека само да спра клипа, де. Чао наистина.